В гилдите на майсторите ювелири наричат Гаро Марокян Плодиски в Той е бижутерът, който единствено в България изработва копия на уникалните златни великденски яйца на известния бижутер Петър Карл в Майстор Гаро Марокян работи в малко етеле в сърцето на Пловдив и прави копията на известните бижута повече от 10 години. Идеята е от руските яйца, знаеш, и почнахме да правим яйца и България поне да има яйца. Бижутерът се увлича по известните яйца в Аберже още през 17-те години на миналия век, след като ги вижда за първи път в ювелирен каталог. Почти 20 години са необходими обаче, докато се научи да ги прави и той. Изработката на яйцата му отнема 2-3 месеца, в зависимост от сложността. Последното творение на майстора е яйце с античния театър в Пловдив. Едва това в момента имам. Това е античния театър. Античния театър е то символа на Пловдив. Бижутерът признава, че най-трудната част от изработката на златните яйца е дизайнът. То отнема около един месец. Синът на майстора пък се занимава с инкрустиране на бижутата. Инкрустацията горе да остава, като си направиш легло за камъка, правиш си леглото, нагласиш си го камъка спрямо бижуто и почваш или да вадиш зъб, или стена, зависи как е направено. Яйцата от 2000 лева нагоре. Зависи какъв сложност имат. Това е 3000 лева античният театър, защото всичко е речна изработка. Уникалните изделия от злато и скъпоценни камъни с формата на яйце добиват популярност в края на 19-ти и началото на 20-ти век, когато известният бижутер Петър Карл Фаберже изработва 54 наброй за руските царе Александър III и Николай II. В момента в света са останали два 30 на яйца Фаберже, всяко от които струва средно около 10 милиона евро.